3 неща не трябва да потискаш, а да осъзнаеш, приемеш и разбереш. Гневът е енергия, която пробива стени. Без него робите нямаше да се надигнат. Потиснатите нямаше да извоюват глас. Разрушителен е, да, но когато се канализира, става гориво за промяна. Ревността е сигнал. Тя показва къде боли, какво искаш, какво не си готов да изгубиш. Повечето я тъпчат, докато не избие в токсичност. Но ако я приемеш като огледало, ще видиш за кое наистина си струва да се бориш. Амбицията често се бърка с алчност, а всъщност е способността да не се задоволяваш с трухи. Тя е вътрешният глас, който шепне: можеш повече, не стой тук. Проблемът не е в тъмнината, а в начина, по който я използваш. Или я затваряш до болест, или я пускаш да вилнее без контрол. А всъщност тя е ресурс, суров, груб, труден за овладяване, но ресурс. Позитивното мислене често е като обезболяваща инжекция. Притъпява, но не лекува, докато тъмните емоции са като нож. Режат, но с тях можеш и да изсечеш път. Гневът не е враг, ревността не е грях, амбицията не е слабост. Всичко, което криеш от себе си, може да те събори или да те изгради.